Според властите в Киев, приблизително една трета от украинската Николаевска област, която беше освободена от руска окупация в края на 2022 година, все още е силно минирана. Специалистите твърдят, че ще са необходими години, за да се разминират всички находища в района. Местните граждани и земеделски стопани казват, че продължават да страдат от последиците от руската инвазия. Това е начинът, по който живеем. Тук в моята къща имаме 11 удара. Не можем и да работим, тъй като всичко е минирано. Пост, която е местна неправителствена организация, участваща в дейности по разминиране в сътрудничество с Държавната служба за извънредни ситуации на Украина, е първата, която използва аеромагнитни проучвания. Технологията не е нова и е била използвана и в други общества след конфликти. Оборудването измерва интензитета на магнитните полета в близост до Земята, за да открие аномалии. В комбинация с различни модели дронове то създава ефективен и достъпен начин за намиране и обезвреждане на невзривени боеприпаси. Сапьорът Евгений е един от най-активните на терен. Допълнителната информация с визуални данни ще ни помогне да проверим земята за аномалии и да разберем какъв вид са тези обекти. Това може да са части от ракети, тъй като тук е имало тежки боеве. Върху тази минирана част е имало и различни кратери. Всички тези фактори заедно създават магнитни аномалии. Въпреки че полето се сканира, то все още е опасно и потенциално може да съдържа различни видове невзривени боеприпаси. Днес пристигнахме и потвърдихме, че най-близкото поле е проверено и е готово за сеитба. То беше проверено за първи път през септември, а също и сега. В момента работим с екипа на пост. Те също го провериха и потвърдиха, че са останали само няколко части от шрапнели. Въпреки продължаващата заплаха от невзривени боеприпаси, пост и други неправителствени организации ще продължат да полагат усилия за разминиране в украинската Николаевска област. Те споделят, че с всяка разчистена площ се възражда надеждата на местните фермери като Игор, които мечтаят да възстановят живота си сред останките от конфликта.